се обръщам към посланиците и представителите на дипломатическите служби на държавите членки на Европейския съюз, които традиционно присъстват на първото заседание на парламента и ни наричат партньори. Уважаеми партньори, българският народ е все по-скептичен към нашето партньорство, защото вие, които постоянно говорите за правова държава, за върховенство на закона, за борба с корупцията, сте безмълвни наблюдатели на вихрещ се корупционен модел в България през последните 15 години и не правите нищо, а дори каните модела на посещение във вашите посолства. Българският народ остава с усещането, че злоупотребите в България се покровителстват от най-високо ниво в Брюксел и вашите правителства участват в тях. Националният интерес на България е все по-неразбираем за вас. Европейските ценности са все по-неразбираеми за нас. А това всъщност ценности ли са? След 17 години в Европейския съюз България е с разбито земеделие, здравеопазване, образование, отбрана. Следват се безумни зелени политики, които унищожават българската енергетика и огромната надежда в обществото, че след влизане в Европейския съюз всичко ще се промени с магическа пръчка, вече е само мит. Надявам се консервативния полъх от Вашингтон и разумната позиция на Будапеща да ви дадат сигнал на къде тръгва света, Европа и България. Новият поръх в България се казва меч. И той не идва от Москва и не ходи на гости на Митрофанова, но е против това да има намеса във вътрешната политика на България от посолства на държави членки на Европейския съюз и САЩ. Меч ще защитава само пробългарски политики и поставя на първо място българския национален интерес. Партньорите се уважават, а не се унижават, защото съюзите се разпадат или променят безвъзвратно. Благодаря ви за вниманието. България над всичко!